И здравейте хора, съм Митката Костуров и днес мисля да направя нещо малко по-различно. Започна една нова поредица от топ 5 и топ 10. Днес съм ви приготвил топ 10 най-опасни животни на планетата Земя. На 10-то место взимат в класацията топ 10, на 10-то место взима медузата. 10-то место. Медуза. Жертви. Над 100 човека за година. Как убиват? Как убиват медузите? Изглеждат адски красиви и изящни, докато човек ги наблюдава в документалните филми. Истината е, че най-правилната дума в преходното изречение е адски. Медузите са сред най-опасните и смъртоносни организми на планетата. Някои медузи, като почувстват, че ги е страх, дори и нападат. Ето снимките, да разгледате. И на 9-то место взимат хипопотамите. Ето. Жертвите на хипопотамите са над 200 човека за година. Как убиват? Хипопотамите могат и да изглеждат глуповидно симпатични, когато човек ги гледа от безопасно разстояние на клетката в зоопарка. Природата обаче зад опулената муцура на хипопотамите се крие тежка маса от мускули и изненадващо агресивен нрав. Хипопотамите имат особено ясно изразена склонност на повечето животни да пазят децата си. Ето снимките, тук човек бяга от хипопотам и ето това, тази снимка. И топ класацията топ 10 на 8 место, да, познайте, лъвовете. 8 место идват лъвовете. Лъвовете. Жертвите на лъвовете са над 250 човека за година. Вау, това са доста. Как убиват? Царят на животните не е коронясан без причина. Лъвовете са бързи, интелигентни и изключително силни. Никой не може да застане на пътя им, когато става въпрос за вкусна вечеря с червено месо. През 1898 година, само за 9 месеца, два мъжки лъва изяждат над 140 работници на железопътна мрежа в Африка. Да, наистина доста голями хищници са. Добре. Топ 10 класацията на 7-мо место, да, и аз не можах да повярвам. Пчелите. Жертвите на пчелите са над 400 човека за година. Как убиват? Да, всички обичаме мед. Не всички пчели обаче са склонни да ни го предоставят доброволно. Въпреки че самотната пчела не може да направи почти нищо, освен, разбира се, да докара на ужиления тежък алергичен шок, да се противопоставим на цял рояк е изключително трудно, както научаваме още от симпатичните детски анимационни филми, в които героите тичат като повесняли към реките, за да се спасят. Да, така е. Ето вижте тук цял рояк пчели. Снимаме добре. И на 6-то место, да, това беше очевидно според мен, това са африканските бикове. Жертвите на африканските бикове са над 500 човека за година. Как убиват африканските бикове? В видим опит за отишния, за отмъщението за събратята им,
загиващи на арената в играта на тореадорите. Африканските бикове са агресивни, движат се на стада и са изключително непредвидими като поведение. Принудително тревопасни, тези животни стават изключително нервни в присъствието на хищник, какъвто всъщност е и човека. Да. Добре, ето разгледайте, това е африкански бик, да. И да, наистина, на петото место, и това беше очевидно, вярвах, петото место го взимат слоновете. Жертвите на слоновете са над 600 човека за година. Как убиват? Забравете за сърцераздирателните филмчета от сорта на Слонът моят приятел, най-голямият сухоземен бозайник на планетата, може да бъде крайно вреден за здравето ви. Въпреки че на много места в Африка и Южна Азия слоновете са използвани за транспорт и земеделие. Добре, разгледайте снимките, да. И на четвърто място го взимат крокодилите. Да. Жертвите на крокодилите са над 2000 човека за година. Как убиват крокодилите? Необходим е само един поглед към тези зверове, запазили видима връзка с праисторическите си динозаври предци, за да осъзнаем, че е безкрайно неразумна идея да се закачаме с тях. Крокодилите се срещат в Щатите, тропиците, Африка, Азия и Австралия. И имат голямия навик да се спотайват, докато дойде момента на нападението светкавично и смъртоносно. Да. И на трето място, не знам, това не го вярвах, но на трето място взимат скорпионите. Жертви на скорпионите са над 5000 човека за година. Как убиват скорпионите? Тези гадинки се срещат практически навсякъде южно от 49-я полярен и както знаем, много техни видове са силно отровни. В добавка скорпионите рязно разполагат с умението да извинявам се много. В добавка скорпионите разполагат с умението да дозират отровата си спрямо размерите на жертвата и типичната си преценка до каква степен въпросната представа опасност. Добре, разгледайте ги. Този е най-опасният, този зеления, който в момента е на него. Добре, стигаме до второ място. Да, очевидно е. Змиите. Ужасни са. Аз поне ги мразя. Жертвите на змиите са над 100 000 човека за година. Това са много, нали? Знам, аз така си помисля. Как убиват змиите? На практика всеки континент се радва на присъствието на поне няколко вида особено смъртоносни змии. Само в Африка и Южна Америка се срещат над 100 вида змии, с които е по-добре да не се срещате. Причините да нападат са прости навици, че сте близко в територията им, което ги кара да се почувстват застрашени. Да, така е наистина. Вижте тази змия каква е.
И първо место никога не можах и никога не съм го вярвал, но да, така е, мислил съм го, но ето да, така е. Първо место взимат комарите. Жертвите на комарите са 2 или 3 милиона човека за година. Представяте ли си, хора? 2 или 3 милиона човека за година. Просто не знам това. Трябва ли да покаже нещо на екрана? Не знам просто. Но давайте нека да четем. Как убиват как убива най-смъртоносния враг на човека? Всъщност се оказва едно доста жалко на вид насекомо. Естествено, проблемът не е в жалкото им жило и навика им да превръщат нашите нощите в Созопол в ад за туристите. Да, просто не знам за комарите, не можах да повярвам, но хора, това беше всичко от мен. Надявам се клипът да ви харесва. Ако така, може да харесате клипът, може да го лайкате, може да се абонирате и нека да забавлявате. Това беше всичко от мен. Чао, чао.